Може да видите втора част. И както може да видите, са на 3 кръв. И може сега с един удар да ме убият, защото не е добре работата. Моите имат златен скар, ама аз нямам нищо. Хора, напишете долу в коментарите дали съм добър или не. Хора, аз нямам нито един абонат, защото вчера почнах да качвам шортове, за това няма много абонати. И също, пак да ви припомня, ако искате да играете с мен или с батко ми, ни пратете покана за приятелство. И ще играете с нас, защото ние сме силни. Нищо, че играем от Коледа, ама сме уникално силни. Ама сме добри. Много сме добри. Мой. Благодаря. И хора, както може да видите, моите са добри, защото те са даймонд, ама аз тък не отварях един чест и той има изстреля с импулска. И го сложих в блок. И сега сигурно се изнервил толкова много, че направо да ме пръсне от бой. Ало. Някакъв кат.